ли човек да остане безпристрастен, да речем, когато виждаш, че някои хора навън студуват и треперят от студ и няма къде да се подслонят, да се стоплят. За кучетата намираме приюти, пък камо ли за едни човешки същества? Колко струва един благотворителен СМС? Левче. И малко за мобилния оператор. И минута-две от моето и от вашето време. Колко струва помощта, направена от топлото кресло вкъщи, по време на топлата вечеря и отправена към някого, който сигурно живее без дом, без вечеря, без топлина? Колко струва СМС помощта ни, когато дори не знаем на кого помагаме? И преди време е било така. Още през 17 век хората участват в благотворителни каузи чрез различни организации, без да се докосват до нуждаещите се. Един век по-късно Бенджамин Франклин доразвива тази идея като трик, с който много хора, с малко пари, могат да направят голямо добро. Айде, честито! Айде, Сими. Айде да ти е топло. Дай турбичката да сложим. Удобно. Замислих се обаче къде остава същината на благотворителността. Благо, творя. Означава, създавам добро. Да, да ти е топло на главата. Това е кампанията Изплети топлина. Това правят хората, които тръгват след Биляна Вутова. След нея тръгнах и аз, с камера и желание да ви покажа тази история. От самото начало. От всякъде ме заливаха съобщения. Пращаха ми SMS-и на телефона. Получавах мейли. Фейсбук нон-стоп хората ме призоваваха да дам парите си, за да подкрепа някакви каузи. По телевизията гледах реалити предавания, които са с благотворителна цел. И това всъщност ме подразни. Добре, ние не можем ли да направим нещо по различен начин? Не ни харесват някакви неща в това, което виждаме и на това, на което сме свидетели. Не искаме да участваме в това. SMS кампаниите, например. Ако не искаме да участваме в това, дайте да измислиме какво друго можем да направим, което да не е свързано с тези дейности. От това изречение, което просто така беше пуснато, всъщност се роди Изплети топлина. Изплети топлина беше идея, която реализирах. Сега за мен тя е живот.
една благотворителна кампания с цели, задачи, която се реализира веднъж, 2 пъти. Сега тя е вяра. Елате да си вземете. Раздаваме шапки. Харесай си някоя. Тая първата. Добре. Заповядай, живи. Тя се разтяга. Да. Екстра. Да, хубаво е. Сега да си я пробва. Биляна събира прежда и доброволци от цялата страна. Те плетат шапки, шалове и ръкавици. Така тя попада на бъдещия и най-голям дарител. Става ми смешно, защото ние не знаехме кой е Едуардо Миролио. Казвам си най-откровенно. Името му значи нещо. Той е един от най-големите производители, ако не и най-големи. Буквално в световен мащаб. Едуардо Миролио дарява 80 кг прежда на изплет и топлина. Оказва се обаче, че зад голямото добро стои един голям проблем. Преждата е за машини, а не за ръчно плетене. За щастие обаче се намира кой да оцени качеството, а и смисъла на дарението. А молците го... Ама не ще представя колко го харесват. Разбираш, че го изядат като... Молци не съм виждал вкъщи, видели, ще ги изям първи. Значи, ако им сложиш 5 вида вълна, всички ще накацате на това. И той не ни дочака много да си приключиме изречението и т.е. да разбере за какво реално го молиме и каза да, добре. Точно така го приемам, като покана от съдбата да помогна. Понякога правим шалчета за Левски и там гледам разни цитати, включително Левски на времето бил казал: промените се правят с идеите на младите и парите на чорбаджиите. При моите курсисти винаги казвам, че възела не е началото на клетката, си има една бринка, в която може да се движи конеца, защото при възела не може да се движи. Ако имате предпочитания за цвят, може да си изберете кълбенце. Така преждата на Едуардо Миролио минава през машините на Пламен и стига като плат готов за шиене в ръцете на доброволците. Оказва се, че за да помогнеш на човек без покрив, е нужно съвсем малко. Не е нужно да изучиш специален закон или да знаеш коя бланка да попълниш. Повечето от тези жени дори не знаеха да плетат. Усучите като ласо около пръщето си, мушкате иглата и правите нанес. Въпреки това, имаха желанието да се научат и да помогнат на хора, за които не знаеха нищо. Освен, че живеят в един свят, коренно различен от нашия. През последните години в България 58% от даряващите хора го правят чрез СМС от мобилните си телефони, а едва 8% чрез доброволен труд. Тази година отидох в един от кризисните центрове и видях една позната, която не съм виждала 20 години. И за мен това беше много така страшно изживяване. Силно, но и стресиращо. Защото тъжно е, когато видиш познат или близък в такава ситуация. Първо си мислиш, че не можеш да помогнеш на всеки, за съжаление. После ти си задаваш въпроси каква е причината, нали, този човек да е стигнал до това място. Нали, какво е изживял, през какви трудности е минал, нали, как може би не е имало кой да му помогне да му даде една ръка, едно рамо. Всеки сам избира света, в който живее и може да го направи точно такъв, какъвто иска. Светът е прекрасен и за всеки от нас има вратичка в него. Въпросът е ти, като успееш да отвориш за себе си, да можеш да отвориш и за някой друг. Така че ако всеки, нали, направи нещо дребно, света наистина ще стане по-добър. Както има една приказка за едно момченце, което след прилива хвърля морските звезди. Те са хиляди на плажа и един възрастен мъж минава и казва: добре, ти ще хвърлиш 20 или 100. Да, ще спася 20 или 100. Няма да оставя всичките да умрат. Спомняте ли си в колко неща вярвахте, когато бяхте деца? В Дядо Коледа, в Турбалан, в мечтите си. В това, че можете всичко.
Колкото повече навлизах в идеите на хората от Изплети топлина, толкова повече им вярвах, че мога всичко. А самите те приемаха участието си в кампанията като нещо незначително, капка в морето. Нищо не направих. Пътят на Изплети топлина ме отведе на едно място, пълно с капки, с деца, с вяра. Радо, ще биеш камбани. И тук. Камбаните преди края на службата, нали се бият камбаните? Не, тя вече се би на средата на службата. На средата ми, към края? Към края не. Значи аз идвам от София, дойдех тук да живея и тук опитах се да пея и отец Иван ми показа как се пее и така малко по малко почнах да хващам и тоновете и почнах да пея в църквата като певец. С отец Емилян, там дето е и той е певец. И аз бия камбаните тук, защото няма кой друг, нали? И аз съм се свикнал да ги бия, защото мога. Взимаме книги от църквата, качвам се горе, пея. И тук някой път аз съм с кандил, обикаляме, нали? Защото така си трябва да е с иконата, аз пък иконата, с Евангелието и след това с причастието. А има ли много хлопета като тебе? Ходите ли, литате ли, играете ли? Да, играеме. Само някой път, защото аз повечето си седа горе. Аз си пея, после може малко да поизлезе така. Да ми разхождаме се, тук влизаме, пееме. А иначе учите ли, ходите ли? Да, ходиме тук в Свети Кирил и Методий. И учиме, аз съм си 5 клас. Беше една гола поляна, освен храма, само друго нищо нямаше и отчасти от оградата. И тук реших да построя един дом за сираци. Въз основа на Евангелието, което четеме, Библията, която се чете, в Евангелието се вижда светите отци през това време, което е имало много големо гонение, като са били сечени на кладата, са фърлени на зверовете. И те са успявали да обединяват християните и да си помагат помежду си. Значи всеки може да помага, стига само да имаш желание. Не е нужно да имаш пари и да отидеш с многото пари, а може и с една блага приказка само, с едно благопожелание, с едно успокоение и така и да дадеш надежда на този, който е закъсал, че да не се притесняваш. Има момента, който всичко ще си дойде на местото и той ще бъде се оправил и ще си стъпи на краката. Човек не трябва да губи надежда, трябва да вярва в Бога. Щастлив съм, защото вече аз успявам чрез вас да помогна на тези хора и не ми е притеснено, че ето студено и тези деца как ще излезат навънка, как ще отидат на училище, като са голи, като кашат, аз трябва да купувам лекарството, а сега като са облечени няма да такова. Значи, много съм благодарен и благодарен на всички такива, които помагат. Бог да им дава здраве и радости и успехи и мир и любов в техните семейства. Защото аз успявам чрез тях да нахраня тези деца. Моите деца са винаги били нахранени. Те не са гладни, никога легнали да спят. Никога не са легнали голи и боси. И са щастливи. То си речи по децата, да ги видите. Направили буски, щастливи, играят, скачат. Защото когато едно дете е болно, то мърлушо, то седи на едно место така и будното, здравото, живото дете, значи, то живеца в него. Не мога да го задържиш на един стол 5 минути. Тук има такива секунда, тури го, докато дойде седне на коленото. Докато дойде да седне само в гущи, то скача и бега пак. Той не се задържа на место.
когато дойдях за първи път и разбрах за него, отидахме на пазара и купихме зеленчуци, разни неща. И той дойде с кола и натовари нещата. И така че от доста години, от повече от 10 години се познаваме и сме много добри приятели. Дойдех 90-та година, чаках да падне комунизъма и дойдех. Заради мен падна комунизъм, за да можем да дойдем, иначе не можех. И така дойдях тук, въпреки голем скептизъм от страна на много мои познати приятели в Израел. Какво ще правиш там, какво България, така. И много съм доволен. Смених държава, смених атмосфера, смених менталитет, смених време и клима и всичко. То се нарича при нас скрито даване. Да видиш тези деца, дето им раздаваш шапки, как се усмихват, как се радват, как се гордеят. Чу отец Иван как казва, всичките вземаха и си сложиха шапките и беше студено и голямо удоволствие. Това е невероятно нещо. Невероятно нещо. Невероятно. Знаеш ли, то така е, живота е устроен така, че кокалите на един са храна на друг. А ние можем да фърлиме тая храна, от друга страна някой друг чака и това може да го нахрани. Така че трябва само да мислиме как можем да правим добро всеки ден. Далеч от големия град няма бездомни. Следвайки нишката на Изпрет и Топлина, стигнахме до две малки родопски села – Челарово и Мизохар. Там ни посреща Гилтен, учителка, от която наистина имаше какво да научим. Тя ни сподели, че доскоро в този район дори не е имало интернет. Когато обаче това се променя, Гилтен попада на страницата на Изпрет и Топлина и веднага решава, че иска да помогне. Зелените шапки? Да, и с зелените шапки, да. Всеки може да се окаже в положението на този, който е на улицата. Трябва да направим нещо. Мисля, че това е една много мъничка стъпка. Да останем хора, да бъдем хора. Моята професия е свързана с даване, между другото. Давам знания, а защо не и топлина да дадем на нуждаещия се? Това беше мотивацията. И даже и друго нещо. Това са две села с 3 километра разлика. Едното село е българско село, а другото е турско село. Тези хора винаги са били приятели. И трябваше наистина още един път да докажат, че са приятели. Да се обединят под този надслов Изпрет и Топлина и наистина да видят топлите им душички. Да направят топлина, да дарят топлина и се получи. За което аз съм много радостна и доволна. Моми си ги тук вече.
След като вдишахме от сладкия въздух на просторните родопски поля и се докоснахме до мъдростта на местните хора, пътят ни продължи към едно място, което доказва, че за доброто граници няма. Днес е много важен и вълнуващ ден за мен и за целия екип на Изплет и топлина, защото се намираме в град Сливен, в затвора и сме дошли да изкажем своята огромна благодарност на жените, които се намират в него. Плетах блузи, фанели и си мислих цял ден да ходиш по студа, да нямаш дом и да обикаляш без дрехи, без яки, без блуза и си представям. Много често съм си го мисля, даже така с момиче, ние сме две в стая, с момичето, с което съм в стая, то доста по-малко от мен, викам Веси, представяш ли си кой ще го облече и как ще се зарадва? Много често си говорим, убедена съм, че и другите колежки, които плетат по същия начин, разсъждават. Добре се чувства човек тук, като знаеш, че си помогнал на някой с нещо. Тук в затвора разбираш, че много малко ти трябва. Значи много малко на човек му трябва да бъде доволен, щастлив, айде да ни каже, ама да си доволен от живота. Значи навънка казахме, че няма да се говори, но така си давам пример аз. Навънка си викам, Боже, този гардероб трябва да го сменят, тази дреха не ми харесва, той не ми харесва. Тук в момента живеем с един кашон дрехи, защото ограничено е като количество колко можеш да притежаваш. Да кажем 2 фанели, зимни, 2 летни. И напълно са ми достатъчни. И така като стоят тук вече, защото съм 2-та година и си викам, бе Боже, за какво са ми били тези дънки, тези джинси, той не ми харесва, но и трупам. Много малко му трябва на човек. Просто много малко. Да си щастлив, да си доволен, много малко. В затвора е трудно да снимаш. Не само заради строгите мерки за сигурност, а и поради факта, че повечето жени не искаха да застанат пред камера. Докато Биляна раздаваше на участничките в кампанията дипломи и изплетени от нея сърца, ме връхлетя усещането за безвремие. Навън всичко бе замряло. Високите стени, малките прозорци, мрежите. Дори полицаите сякаш не помръдваха. Всички имаме деца, а вече и внучета. Колко бихме били щастливи, ако можем да помогнем и да се грижим за някой от тях. Защото всички страдаме, всички имаме нужда от топлина човешка, от помощ. И за това да. С огромна любов. Ако знаеш, че правиш нещо за някой, който има нужда, то тогава любовта е голяма. Не съм очаквала, че толкова млади хора имат такива идеи като вас. И за това много съм развълнувана. Благодаря ви. Майчината обич, майчината грижа, майчината топлина. Защото и ние имаме деца и го усещаме, разбираме. Дори на нас, когато ни дадат нещо, не се радваме, че сме големи. Пък камо ли те дечицата? Нека да се радват и да затоплят. С удоволствие плетем каквото може. По рождение съм така, колкото да ми е тъжно и дори да плача, след 5 минути пак съм усмихната. Това ми дава шанс в живота и може би здраве ми носи. Някои от тези жени бяха открили простички истини, които често убягват на свободния човек. В момента нещата, които получихме, едно много голямо дарение, пълно с шапки, шалове, ръкавици за малки и големи, ще намери своите притежатели в домовете и кризисните центрове за временно настаняване. Върнахме се в София. Дойде време да срещна всички мои представи с реалността.
Далеч от суетата на забързания град има места, където бездомните хора не са невидими. Намираме се пред кризисен център за временно настаняване в Красна Помяна. Идвам със свито сърце, защото емоциите, които ме връхлитат, пристъпвайки прага на този дом, са много противоречиви. Когато не откриеш своето място в системата, тя избира вместо теб. И твоята лична история става просто част от нечия статистика. И тогава най-страшното е да погледнеш нагоре към светлината и да видиш безразличието на хората. Нужно ли е човек да затъне, за да разбере, че е смъртен? Това да помогнеш на някой, да подкрепиш някой, да направиш нещо за някой, включително и да му дадеш нещо. Независимо дали стотинка или нещо материално, или нещо друго, предмет, какъвто са случай с шапките и шаловете. Това е много важно да се разбере. Че можеш да направиш нещо за някой във всеки един момент. Непрекъснато можеш да направиш. Всичко можеш да направиш. Стига да поискаш, стига да имаш желание да ти идва отвътре. Без пари, без бюрокрация. През последната зима изплети топлина с топля над 1000 човека в цялата страна. Всички участници в изплетито при нас, които се срещнахме, бяха много различни, но в същото време имаха нещо много общо. Всички те успяха да превърнат една шапка в вяра от нишки.